Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет плюс. Сигурни в качеството. Първо по рода си шаранджийско състезание на язовир Валтата край село Самуилово събра любители и професионалисти риболовци от общини в Югозападна България. Предварително организаторите разделиха на сектори брегът на язовира, където да се настанят шесте отбора. За състезанието от Сандански се включват Димитър и Митков тандем. Одобряват организацията на подобни надпревари за любители на риболова. Но за първи път участваме в този регион на България, което ме радва страшно много, че някой се не да направи нещо подобно. Каква е тръпката на риболова? Тръпката е неописуема. Релакс най-вече. Да, психически релакс от сивото ежедневие. На какво ще ловите? Това е тайна. Тайна ли? Да. Защото трябва да вземете и първото място. Абсолютно. Гората пази своите тайни. Преди има повече такива и състезания, и събирания на хора, които имат еднакви интереси в случая риболова. Съвсем нормално да има повече. Защото насякъде в България нещата се случват, само тук при нас не се случват. И това е едно добро начало. И колкото по-често, толкова по-добре. В продължение на 30 часа риболовците трябваше да надхитрят рибата, за да се похвалят с най-много килограми на финала. За повечето организацията преди състезанието Карп Къп е била дни наред, защото уверихме се от оборудването и обясненията на рибарите от Гоце Делчев, например, че риболовът изисква стабилни познания и подготовка, докато стигнеш брега. 30 часа издържали се на риболовците? Издържа се, да, и повече сме издържали. Хубаво. Откъсва се от всичко. Даваш. Ти и рибата, и приятели. Да. Лесно ли минава времето тук? Да, приятно минава времето в риболова. Първи път ли се включвате в състезание и любители ли сте риболовци или професионалисти? Не, ние за пръв път, просто в момента екипа не е за пръв път заедно. Като отбор тримата. Добре, три въдици. Или, третата обер е малко, защото удари. Три въдици имаме. На какво ще кълве? Еми, по принцип е тайна клъкаве, но се лови на протеинови топчета. Нощта под открито небе до въдиците язовир Валтата е преминала с изострения слух за звуковите сигнали, които специални устройства подават, ако рибата клъвне на заложната стръв. Когато обаче настроението е добро и нагласата, че ще победиш, нищо не е притеснително. Още повече, че подготовката е завидна, допълниха и от Петрички отбор риболовци в шаранджийското състезание. А не е малка подготовката. Подхранки, захранки, тактики. Трябва да знаеш все пак места, дълбочини, което не е никак малко. Затова казват хората на слука. Тежко въоръжение значи. Тежко въоръжение. Много тежко въоръжение. Шаран и бял мур лесно ли се ловят? Има ли значение каква е рибата за техниката, която се прилага? Тук имаме добри резултати от миналата година. Имаше едри риби извадени. Така че имаме някакъв тренинг, имаме някакъв опит точно от този воден, точно от този язовир, така че и този път се надяваме да сме ни от първите. С най-много улов от пилотното издание на състезанието Карп Къп се отчете отбора от град Сандански ММ Карп с улов от 17 кг 315 грама риба. Награда беше присъдена и за най-голяма трофейна риба. Уловената такава на язовир Валтата е била шаран с тегло 10 кг 560 грама от отбор риболовци Неврокоп Гоце Делчев. Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет плюс. Сигурни в качеството.